И още тия полицаи според мен трябва да почнем да ги съдим индивидуално. Това е много най-добро. Само вие просто не може да се оплачете, защото сме ги съдили. Да, ама ето аз днес бях готов за да видя как. Спиране, аз имам също един въпрос. Тези партиди да помни заради протест на Раковска, когато беше флашмоб, блокиране движението. Какво става, когато полицията те принуждава да нарушаваш обществения ред, какъвто беше този случай? Беше. Ние всъщност просто си пресечихме улицата, те ни блокираха тролеите, ни блокираха да улица. Така че да бъде да бъде. Спечелихме делото, за което ти говориш, на Софиян Бешко, старши научен сътрудник, доктор втора степен, шеф на отдел в БАН. Отмениха му глобата. Значи там ставаше дума за следното. По време на протест, който абсолютно без уведомление на общината, незаконен от всякъде, просто си бях стоварил една пешеходна пътека на Раковска. Бях си направил един курорт от кашони и някакъв лифт от въже за пане и какво ли не. Беше някакъв цирк тотален. Полицията стоя там и охранява всички тези арт инсталации. И дойде старши научен сътрудник в втора степен Стоян Бешко. Толкова типима, с две кучета, който е пророчник, абсолютно умбен. Да отиде и ритна две тухли от пешеходната пътека в посока към тротуара. Като го запитали полицаите, Макс от там, те също не добавят рекли. Това не пречи ли да стои без да той ми запича, че са пътното пътно, което е поиска лично така, което поиска тягната. Да, това също беше написано на 14 януари в нещата и всичко нещо, което никога не се случва. Всъщност полицията винаги при подобни събития идват с някакви жилетки, които или яките, които да закриват номера на знака и никога не си дават служебната карта, защото дори да спазват закона, те не знаят, че спазват закона, защото не го знаят закона. И за тази гледна точка те са непрекъснато състояние на тотална паника и са едни престъпници, които не се обявяват при никого кои са. Страги. Така, поискай той служебната карта и това доведе до изключително пищен извечен арест, при който той се дърпаше, крещеше с фалшиви полицаи. Всичко, което става. Те го разструва с двете кучета. Аз отих в районното, където той се държа точно както аз ви казвам вас да се държи. С един лек елемент на сарказъм, който полицаите го усещаха, според него те са таки не усещат районното, всъщност не така не съм тези хората. Но се траеха, значи той се държа много спокойно, твърдо и любезно спрямо тях и те го пуснаха доста бързо. Направиха един куп документи, които не обжалвахме и спечелихме всички дела. Тук особено интересно е, че като му записаха личните вещи, и той настоя да запише двете ми кучета. Които го породат бретонската шпанел, по неговите думи 2000 евро и по настояние на ръцаката. Бяха вписани в протокол за доброволно предаване на лични вещи, което е много рано смех просто. Но те са вещи, правилно? В крайна сметка, да. Иначе трябва да напишат заповед за държане. Значи те казаха, няма да ги пишем, те не са вещи. Това казаха и полицаите. Да, аз говорих на полицаите, ако не са вещи, трябва да им издадете заповед за държане. След което е натално вписка в толкова какво беше изложено на една изложба в Червената кръстова и Елина Таня през септември 2007 година, но ще така и тогава се обжалва глобата и заплатата за държане и се спечелиха и много други дела се спечелиха. Ако искате да ви разкажем как се обжалва. Значи, Даниела